Monster Events представя най-очаквания хип-хоп фестивал на лятото – Балканика Perfect Mix през месец юли и август на басейн Балканика. Очакваме ви на Grand Opening на 7 и 8 юли с най-желаните хип-хоп артисти от българската сцена. 7 юли – Криско, Димчо, Ice Cream и 30 години на сцена DJ Станчо. 8 юли – 100 кила, Алекс Пи, Бобо, Лора Караджова, DJ Young Fetish and Monsters DJ, Hypeman, разбира се, че аз, Монти. Елате да се забавляваме заедно и да бъдем перфектния микс от емоции, лято, напитки и партии. Билети в мрежата на Eventim. За повече информация следете официалния ивент във Facebook. Monster Events Балканика Perfect Mix.